516 точки за България. Моят принос 0. И се надух, все едно аз бях на сцената. Това чувство си има име. И не е патриотизъм. България спечели Евровизия за първи път. И ти си каза: ние успяхме. Кои ние? Ти ли написа песента? Аз лично гледах от дивана и после си викам: какво се надувам? Свърших ли нещо? Виж го и в теб. Имаш ли нещо свое? Гледаш държавата спокойно. Не се сдухваш от кусури. Нямаш ли? Става ти патерица. България на 3 морета и Хан Крум. Браниш всичките и тъпоти, все едно ти лично си бил византийците. Падне ли? Падаш и ти. Патриотизъм, истинското име е друго. Гордост на заем. Безплатна е. Нищо не струва. Просто тук си се родил. Победата на Дара е факт. Радостта може да е и твоя. Заслугата? Не. Дара вдигна трофей, който отутре е спомен. А твоят те чака. И не е назаем. Тигаш го и спираш да се хващаш за чуждото. Ставаш онзи, за който се хващат.